Healthy Morning продължава с рубриката Здравна информация. Казвам добро утро на Татяна Градашка. Добро утро. Добро утро на теб и на зрителите. Радвам се да те видя отново. При предишните ни срещи си говорихме за възможностите за спестяване и как да бъдем защитени. Преди обаче да си поговорим за детските програми с спестовен характер, нека припомним на нашите зрители за какво си говорихме преди и какви са възможностите, които стоят пред нас и от които можем да се възползваме. В живото застраховането има различни инструменти и за да внеса яснота, ще си позволя да ги разделя на няколко групи. Първата, това са програми с спестовен и защитен характер. Какво ще рече това? Че ако един човек реши да спестява определени суми в годишен порядък, след като изтече програмата, той ще натрупа капитал на сигурно място и ще може да го трансформира в рента. Тоест, нашия трети пенсионен стълб и през целия период имаме защита. Втората група са инвестиционни програми с застраховка живот, като тук акцента е върху спестовността, натрупването на капитал и възможността за рента. Това върху което ще акцентирам, че и първата и втората група са инвестиции в дългосрочен план. Това не са инвестиции за 1-2 години. Третата група са здравни застраховки, при които ние инвестираме средства и при събития, свързани с нашата с нашия здравен статус, ние може да се възползваме от лечение, от изследвания, от престой в болницата, да не ни се налага, но живеем по-спокойно. Да, още повече, че времето, в което живеем, пък ни показа, че никой от нас не е застрахован от пандемия, от заболявания, така че какво по-хубаво от това да сме защитени. И сега да поговорим за спестовните програми за деца и как можем ние, като родители, като баби, като дядовци, да помогнем на нашите деца и внуци в последствие. Детските валутно-спестовни програми попадат в първата група. Тоест, ние имаме спестовен характер и по този начин можем да осигурим финансовото бъдеще на нашите деца или на нашите внуци. И за да бъда по-ясно разбрана, ще приведа един пример. Застраховащия родител или баба или дядо могат в рамките на определен период от време, за който те преценят, да спестяват по 1000 евро. На 20-та година ще имаме около 22 000, който е един страхотен първоначален старт за живота на всеки млад човек. И през този период от време ще имат здравни защити, които са различни за различните програми. И застраховащият този, който ще избере с какво иска да бъде защитен съответния носител на програмата. Какво по-хубаво от това да отделяме сега, за да може детето ни като навърши пълнолетие, реши да учи, може би и някъде в чужбина, да имаме готови средства, с които да го изпратим. А какви са сроковете? Ти спомена след 20 години, но само това ли е срока, за който могат да се направят тези? Носител на детската програма могат да бъдат деца от 0 до 14 годишна възраст и може да продължи до тяхната 20-25 годишнина. Както ти каза, идеята е тези средства да бъдат старт в живота под формата на стипендия. Т.е. натрупаните средства могат да бъдат трансформирани в рента под формата на стипендия и младежи, където и да се намира по света, ние нямаме финансов ангажимент към него. А ще сме му помогнали, мисля, доста да. Добре. Ти спомена, даде като пример сумата от 1000 евро. Какви могат да са сумите и да речем, ако, например, ето аз като родител реша да направя такава програма за моето дете и стартирам в момента ми е възможно да кажем сумата от 350 евро, импровизирам, но пък се окаже, че след година, 2, 3, 5 аз мога да си позволя по-висока сума. Има ли вариант, в който тази сума да бъде променена във времето? Изключително попадение. Да, на пазара съществуват програми, които започват от 350 евро. Във времето сумата може да бъде
увеличавана или в случая на моя пример може да бъде намалена. Всеки застраховател е дал определени условия и това е напълно възможно. Тъй като един 20 годишен период всеки нормален човек се преживява кризи, разбира да. Се, кризи, висини, така си върви и живота. Да, но каквато и да е сумата, която спести, тя ще стои, ще чака носителя на тази програма, за да може да се възползва. Нещо, върху което бих искала да акцентирам, застраховащия, бабата, дядото или родителя са тези, които определят ползвателя. И ти, и аз, и всички искаме нашите деца да са много хубави, много умни, много разумни. Но ако това не е така, до към края на програмата ние можем да сменим ползвателя. А т.е. можем да направим програмата на едно лице и в периода да го сменим, ако решим, така ли? Да, имаме възможност три пъти да променим ползвателя. И нещо друго. Детската спестовна програма е една от малкото програми, които позволяват да има второ застраховано лице. Било родителя, застраховащ или бабата и дядото по права линия. Тоест с една програма ние имаме възможност да бъдат защитени здравно две застраховани лица. А може ли тогава да се включат и някакви други допълнителни пакети, защото ето сега ми хрумва, ти каза, че освен детето може да е застрахован родителя или бабата или дядото. Все пак предполага се, че ние сме на по-така възраст. Има ли възможност тогава да си направим здравна застраховка, която ти спомена, или нещо друго, което да ни е допълнително полза за нас? Да, на пазара съществуват такива възможности и именно чрез допълнителен пакет ние можем, ние като застраховащи, да се включим в основната програма. Носител да е детето, да има защити и спестовен характер и в същото време ние да бъдем здравно защитени като второ застраховано лице. И понеже имаме съвсем малко време, но искам да се върна пак на темата за промяната, защото мисля, че е важно да го изчистим това, ти ще го кажеш на нашите зрители. Когато променим, да речем, застрахованото лице, нали ти каза, детето, можем до края на програмата да сменим, нали не се променя по никакъв начин тази програма, тя си остава същата. Ние не сменяме застрахованото лице, сменяме ползвателя. Да. Носител е детето до края на програмата като защити, а ползвателя на натрупания капитал може да се пренасочи към друг човек към края на програмата, ако ние така преценим. Добре, и на финала на нашия разговор, последни твои думи? Ами това, което бих казала на финала за детските спестовни програми, това е грижа, опакована в финансови средства и поднесена с изключителна любов на хората, които много обичаме. Нашите деца и нашите внуци. Чудесен финал на нашия разговор. Благодаря ти. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning, за да видите какво ще сме ви подготвили.